тази декларация, каква тежест ще има за нас, родарите, че не сме от ромски происход? Ще Ами има? това ще ви отговоря веднага. От наша страна ще направим такава декларация, че ние приемаме за родари, а не за роми, за да се спре да се спекулира това, че ромите ви наричат вас роми. Ние нищо не печелим от вас. Какво ще спечелим, дали сте роми, дали сте родари? Просто може да направим едно сътрудничество. Заедно, ако се явим един ден на избори, ако се явим един ден заедно на избори, вие си сложите вашите представители, зависимост ако се дадете вашите гласове, нали, по принципа на квотата. Да. И така, оттам нататък каква тежест има, вие си знаете. Просто признание от наша страна, че не ви наричаме цигани, защото е обидно за вас. Ами, тя, господин Рашков, това е дълга тема, нали така? Тя е дълга тема, която може би няма да ни стигне време да говорим по нея, но защото аз отворих така от начало, ни почнахме да говорим с един от гостите, който беше тук, но той се вече. Почнахме да говорим така за новите политически проекти, които се създават и нали така, даже аз го казвам на мисля в момента на глас разсъждавам, че всеки един нов политически проект, не знам, дано да няма някакво задкулисие, защото нещо, което се прави и се организира, накрая после излиза в пространството, почва да излизат едни анализи, че тя е патерица на еди коя си друга партия и така нататък. Разбирате ли за какво става въпрос? Ами, точно това е целта сега на нашата инициатива и на Zoom срещата. Нали, това казах, че ние трябва да направим една ревизия и съответно наши срещи да дадем една сигурност и една гаранция на тези, които се включат, наистина и на ромите, и в частност на вас, родарите, от нашите събирания да им покажем, че сме направили ревизия и че те да бъдат съгласни с това доверие, което трябва да дадат. Съответно, ние трябва да дадем гаранции, нали, за хората, за техните безпокойства. Нали, това е въпрос на бъдещи срещи, точно как ще заработим концепцията, за да направим това обединение, защото точно трябва да разсеем тези въпроси, които са не малко. Тези хора не се ли събират пак да правят далавери? Не се събират Точно на това трябва да отговорим ние на тези срещи, за да възвърнем това доверие на тези